да повече от 10 Брат, бих казал нещо, ама Тетко толкова се смява да го кажа това. Какво? Брат, чух да вие леля ми, обаче тя има деменция, т.е. ще направя неща. Да, Тетко, ти си най-големия нещастник на света. Да, аре ще сме Локи Джор второ. Чакай. Чакай да фашим. Чакай. Дебъфни го, дебъфни го. Ма! Оп! Ай! Ай! Свърги, идете ударга. Трябва да решиш компаса да го изтеглиш. Що? Защото така, то те и работи. Как е, сега го тегля? Ай, щом ще рескаш компа, давай. Не го изтегли се и го язори, и так, Пусни го. рестартна са компа. Енергия, бе, брат, аз като лефна в акшен, аз нямам енергия. Майко! Остана. Това е LT. Дрила. Той сега... Мале! Брат, трансджендерите са новата мета. Найс. Чакай! Чакай! Аре ви, нали чакай! Ау! Але, оцелих я! Дай! Пърнах затваря. Я с чем? Ае! Кой съм той? Чакай, Ех, Барда. Мислеха си метна. Барда си метна поточките! Убий го! Оп! Така ли? Брат, аз си лягам. Не бе, няма да лягаш. Луд, слушай, съня е за слабите, брат. Като мреш цял живот ще спиш. Да, Не знам, брат, не ми се спи. аз съм като Троман Рейнкс, нали му знаеш улута? Прави, лайк, нагоре Как сърце. така правиш резервация за двамата и в ресторанта те объркват с дамата? Ай, о май гад. Яша. Представяш си Боско да беше скочил с мега такъв. Аз те скочих с мега и капа замина. Не бе, докато скачаш и се фокусто да даде мега и ти да скочи. Не, няма го правя, че аз не знаех, брат. След 3, 2, 1, давай. Бошко, Гари. бе. Нали го знаеш, що ще черничка и така. Ха! Гари! Аз не се казвам Гари. Наркомани такива. Не сте не така, мука, бе. Има едно. Хей, Джели! Ти остави мене и по... Ама ти дойдоха верно си киджама на остенството. Аз ще играя дебъфна. Солнешки. Бошко! Бошко! Пернахте! Боско, ти къде пе... Във войда. Боско, къде имаш? Ама- Фу слонът съм, бе, майна. Абе, ей! Много сте юсто. Фокси, идвам! Умрах. Ай дай. Идвам! Ай, Идвам! Не, те Майнкрафта до какво води? Петко, защо знае какво ще рече, бе? Не знае какво ма. Рече. Айде го пик, на 3. Едно, две, три. Ще го дебъфна, стой. Давай. Ау. Давай, дебъфна те. Пак съм дебъфнат аз, майко. Не, това място е доста сейф. Болт клуч? Трябва да вземеш честа. Добре, ти си actually retarded. В който те видя, ти ще бъдеш заробен. Ти ще бъдеш Айде. прибит като Айде, муши. чакам. Айде. ще Като станат 15, спрете да се псувате и биеме се малко и се псуете колко искате. Даже слушай са направо, ако дойдеш и в София и тук ще те бия, брат. Къде да идвам, няма смисъл да си побед гъста за някакъв индивид. За някакъв карам мангал те да горе взема на 500 Витоша, лева, брат. майка му взема Карам те 500 горе на лева. Витоша, Смятай брат, къв си връзвам те за едно убитак. дърво и ти завирам Убитак, дило в гъза. перчем. Вземи се, застреляй някъде. Аре, покажи 5 бона в General, нали си много отворен, бе? Айде ти покажи дали си много богаташ, аз не съм казал, че съм богат. Аре, бе, прати, бе. Не, бе, ти ми се Ти прати, бе. Ми, че съм берен. Дай да видим, айде. Айде. Покажи бе, аз няма. Прати да видим.
Прати бе. Аре бе, богаташ, дай да видим тук. Ма аз няма смисъл да пращам никакви индивидуа, брат. Никакви индивиди, какви индивиди, бе, ако ти набие На един, никакви ще направиш индивиди много казах. бързо. Добре. Айде, Добре. те са 15, аре стига, бе, аре стига, бе. Я тук После, да питаме после. хората. Добре, Има бе, ли такъв тихо, наркоман да кара хората да му пращат наркотици по мишка, по аконт? Има ли такъв Добре, бе, мани го сета. Дай се пиеме после, Добре, които сте я се я псуете. Боско не дей говори. Тихо да Брат, аз съм станал много извратен беше, напоследък. защото ти го намери. Ти от ли се, аз искам направо, слушай, да хвана и аз се чувствам, ти, какво да е зъмбът.